Sì. Скрипнемо до вас.
проблем в камеру. Здравей, Кръстник! Ей, бре! Да снимаш само хубави хора. Е, ба, само на домашни маса. До тях като тихва на другата тяхта. Оле, оле, фото. Аде, малки, ти не кажеш. Ба, дигай, бе, не бой се. Абе, не ти. Искаме да положениме да дошло текст камерата. Ще го жили кучето. За кога там отиваме, стей? Имаме, докарваме да га. Да е свалата гледа е уба, да вика по-късно кучиво. Аз кърка на моя. А, свалата. Бабата, бабата. Бабата, бе. Я сега. До сега всички хората ни бяха добра тега, тега, тега. До сега нека от Вилито Майдинки и от Любовинки два поздрава, специално да бъдат за Сарфиони, Петър, Негнезиенци и изобщо всички ни гости от град Книжана. Моля, оркестър! Айде, Книжано, здраве! За Книжалинци! Да стане играт! Вие не играете ли сте? Thank you.
ордата е, брат. Ела и ние тук с ордата, бе. Къде е ордата? Там ли е? Това изпълнение беше за кръстника. Юрий ми изпрати да ви поздравя. Благодарим да Юрий ти да поздравя и жена му. Юрий така каза, Булка, да ви поздравя. Чакай, Юрий, нещо за тази компания, бе! Има време, не дей се притеснава. Айде, бе, чето, айде. Thank you.
Браво, Георгия! Бъдъ се работе! Е, стари молада, ще пинете баяле! Ще ли ми така хара мога да играе? Аз ще кажа на вас пина! А, арми неговата! За жарака! Айде, Йорка, айде, брата! За майстора една песен, айде! We'll be right back.
Да се играе, да се играе, какво ми правиш? Айде, играйте малко! А няш бе кръстник, няш бе хуев! Давай, давай те кръстник, бе! Thank you.
daj. Ništa ne pravite. Daj, Simi. Sada je vrlo bitko, ajde, daj. Daj, da se imate. Daj, drugari. Nema drugari. E, gospoda, malo. Pogledajte na vreme da kažem. Ajde, da. Drugari. Dobro je krasina, dobro je. Thank you.
Thank you.